Това беше супер, хора! Благодаря ви. Много е яко това, което правиш на синтезатора, Оли. Роб, барабаните ти бяха идеални. Джаз басът беше плътен. Какво ще кажете да участваме в битката на бандите в петък? Да, да го направим. Не исках да... О, не се отказвай сега. Това беше чудесна идея. Кога е първата репетиция, защото ще дойда и аз? Защо никой не каза нещо? Кога? Когато господин Малон влезе в групата ни. Господин Малон е в групата ни? Ти беше там! Нося тапи, когато съм на барабаните. Това обяснява много. Ти от кога стана музикант? Откакто започнах да програмирам мелодия за синтезатор, връзката между формата, ритъмът и тактът по много начини е чиста математика. Ти съсипваш всичко. Хей, имаме страхотно име на групата. Бро Лонч. След новата яка, която Джаз измисли, какво мислиш? Името няма значение. Какво ще правим с Малоун? Имаме две възможности. Едната е да го научим да пее и да свири на китара. Добре, а това, което не е невъзможно? Всички да свирим достатъчно лошо и той няма да звучи различно. Гениално. О, толкова си мил. Е, ти си повече от мила. Ти си миличка. Не, ти си по-мил. Ти си миличък. Имаш ли още тапи?